община Стара Загора. А сега останете с предаването, защото продължаваме да говорим за традиции, за обредност и ще ви върнем към датата 19 февруари, когато жителите на село Калояновец почетоха 137 години от гибелта на дякона, апостолът за свободата Васил Левски. Историческа възстановка на клетвата, дадена от апостола на свободата, произнасена при създаването на революционни комитети в страната, направиха за 6-ти пореден път самодейците от клуб Родолюбци в село Калояновец. Тримата ученика от старозагорски училища, Васил Минчев, Бойко Йовчев и Хинчо Стойчев, ни припомниха онези сърцати слова, изричани от най-смелите българи, борещи се за свободата на родината си. Те го направиха пред разтвореното свето Евангелие, кръста, револвера и камата, както новите членове на Българския революционен комитет са давали клетва, която са приемали като второ кръщение. Събрали се ваш митинг, събрали се ваш войводник, да се кълнат за родина, да се кълнат за българско, да се кълнат за родина, да се кълнат за българско. Божата книга разворил, скрасил пищов и камата, Васил Левски говореше на свята клетва словата. Васил Левски говореше на свята клетва словата. Заклевам се в Евангелието, в честта си, в отечеството си, пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа открия никому нищо, до смърт и до гроб. До смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам, че полагам за святата тази цел живот и имот. Живот и имот. Заклевам се и обещавам безусловна покорност на законите и на заповедта на съзаклятия таен Централен български революционен комитет. Едновременно мълчание и тайност на делата. Мълчание и тайност на делата. А в противен случай, ако бъда предател или престъпник, съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие, което има длъжност да ме брани и правото да ме съди. Заклех се! Заклех се! Калояновци се събраха пред паметника на Левски в центъра на селото, за да почетат паметта на този храбрец и покажат, че делото му е живо. С какво свързват те името на апостол? Най-велики българин, защото той е направил най-много за България. За освобождението на България, на хора. Повечето хора в селото не вярват, че съществуват съвременници, които да отговарят на неговия облик. Калояновските родолюбци посрещнаха децата от основно училище от СПИС, които заедно с дамите от група Шарена китка изнесоха специално подготвен рецитал и изпълнение в памет на дякона. 19 февруари 2010 година. Ден за размисъл и почет към паметта на един светец. Васил Левски. Име легенда. Живот борба, отдаден всецяло в служба на народа. Гениален мислител и организатор. Апостола на свободата, както го е нарекал народът, оставя ценно архивно наследство. Идеите му за свободна и просперираща България са актуални и днес.
Ние, калояновци, се събрахме да почетем паметта на апостола. Те припомниха на присъстващите, че най-скъпи на света му бяха родина, майка, свобода. Този родолюбец е вярвал, че любовта към ближния трябва да се прояви на дело, дори в това да се извоюва, макар и с борба, свободата на сънародниците си. Какво е Левски? Зеница синя, небеса сред буря, усмивка пред лицето на врага, зорница в мрак и песен след лазура и весел смях в най-черната тъга. Неугаснала зеница, кърви една юнашка рана. И толкова с века мъка тегла по земята ни, че да изтриеш днес срама от летописа, ти стига един Ботев, осмислил свободата, и един Левски, увиснал на бесилото. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? Таборен огън разпали на младите сърца, да тръгнат по гората. Левски, родени за Кърмен Белевски, в кепежа на своето време и тръгна бездомен сред бурните братя да буди. И горд, и безстрашен, и с вяра в борбата той казваше често вдъхновен: печели ли аз, значи печели народът, загубя ли, себе си губя тогава. Човек, който иска да бъде свободен, не бива да чака награда. За отечеството работим. Кажи ти моите, а аз твоите кривици, та да се поправим. Дързо с братя и напред, само умно работете. Целта ни е братство за всички в страната, за всекого хляб и човешки права. За своето отечество, за свободата, сам в жертва обрекал съм своята глава. Гости на празненството бяха кметовете на старозагорските села Остра могила, Столица, Старозагорски минерални бани Казанка, Лозен и Богомилово. Те също положиха цветя пред паметника на Васил Левски. В Калояновец отбелязват 137-те години от гибелта на дякона и с направени пана с негови снимки и вършеното от него родолюбиво дело. Ох, зная, ти плачеш, майко, зато и че ти си черна рубиня, зато и че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесиво. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи и грозно зловещо, псета и вълци вият полята, ставте се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата, зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб с кръв на сърцето.